През 2007 година издавах първия си сборник с разкази. Ужаси. 18 години по-късно излиза втория, напълно различен. Той е за онези, които смятат, че нещо, което им се казва, е цялата истина. Това са неудобни разкази, бунтовни разкази, неполиткоректни разкази, езотерични разкази, разкази за вътрешна трансформация. Днес светът се променя осезаемо. И няма предвид само геополитически. И затова моят нов сборник, преди да се събудиш, не е просто литература. Той е пробуждане, осъзнаване. Той е свобода. И може да бъде твой спътник. Само моля те, когато го четеш, не го прави просто с ум. Почувствай го.